Това е сложен въпрос. Много са. Много ми е трудно да избера, защото общо взето всяка една книга, която съм прочела, и тези, които са ми харесали, и тези, които не са ми харесали, са оказали влияние върху мен и са ме научили на нещо. Може би така, книгата, за която в момента се сещам, че много силно ме развълнувала и ме е накарала да искрено да завиждам на автора и да искам да мога да пиша като него, е Вино от глухарична на Радкова. I've been lucky enough to have so many generous writing teachers, and one writer and teacher that has influenced me a lot is named Karen Russell. She's made me see how versatile the short story form is, and how magical and how much energy can be packed into just a single sentence. So I've been really grateful for her work in the world and also her mentorship in my life. Това означава да си разкаже читателската история от си спечели купата насам, но ще изборя сега няколко имена, които са доста различни. Един от тях е Борхес, но друг е Тери Пратчет. Знам, че са две така противоположни. Когато писах първата си книга, най-голямо влияние, и аз се използвах даже като един вид наръчник, беше Американски богове на Нил Гейман, която е книга, която аз много обичам. Не е много сериозна, но е много хубава. Да, това е. When I wrote a first draft of my first novel, it was a big, messy draft, and I had a friend who was a bit older than me and a more experienced writer and editor, and he sat with me and edited that first draft, and he taught me everything about how to rewrite and how to edit, that every word has to count, that you take out any unnecessary words, etc. So that was a profound and lasting lesson in writing. Със сигурност имам няколко формиращи автора, такива, които са ми оказали много голямо влияние и за писането, и за мисленето. Много важна за мен беше срещата ми с Анджела Картер, една великолепна британска авторка, за съжаление вече не е отдавна сред нас, но пък тя през нейните книги ми показа нещо много важно и то беше да не се страхувам от въображението си, да не се страхувам от местата, до които то може да стигне. И тя така много ме освободи в този смисъл. Също така много важна беше срещата ми с Михаил Булгаков, не само през Майстор и Маргарита, който е един абсолютно титаничен труд и роман, но също и през разказите му. Също така бих споменала Набоков и не на последно място, може би моя най-любим автор Антони Бърчис. So this is my favorite story to tell about how editing works, or how it's hard to publish in some ways. I had a story that just got published a couple of months ago, and I have been trying to publish it for about a year, and I thought it was really good. I thought it was a story that people would want to read, so I was surprised that it wasn't getting picked up. And I sent it to a friend, and she said, this story is great. You don't need to change anything, you just need to get rid of 3,000 words. And I thought that was such an odd thing to say, that it wasn't, this part isn't working, this is wrong. She said it was all great, but you need to make it shorter. And in some ways that's the weird way that the world works, that a story can be better with all its parts, just a little bit faster. And so I cut these 3,000 words off of the story, and the next week it was published. It was that easy and it was that fast. So sometimes it's not about you, it's not about your worldview, it's not about whether you're telling a good story or a bad story, it's just what fits in that moment for someone. And that's why I always say that you have to support yourself as a writer, right? You have to believe that your work is good. You have to be critical of your own work in that way, because weird stuff happens out there in the world, and it's not about you, and it's not about your writing. It's just that moment in time that things seem to kind of come together and publish that story or publish that book, and then people can read it, and that's exciting. You know, probably my biggest influence has been the Abkhazian writer Fazil Iskander, because he wrote these stories about the village life, and they were very comic and very
I hadn't ever read stories like that, and when I lived in Georgia, his stories kind of allowed me to write in this comic voice that we don't really have in America, so he kind of freed me up to do that. Не мисля, че някой ми е повлиял, понеже не съм чел много, но има автори от българските автори, които доста харесвам и някакси тяхната литература е доста близка до моята и ми допадат доста. Може ли да кажеш имена? Бистра Величкова, Марица Колчева, Силвия Чолева, Стефан Гончаров. Автор, който ми е оказал влияние, жив български съвременен автор, това е Пламен Тушков, който със спокойствие мога да нарека единствения си ментор, който ми е помагал с съвети за писането. Много са авторите, които са им повлияли, световни, живи, мъртви, няма да ги изброявам тук, защото те са страшно много. Бих желал да благодаря на издателство Ентусиаст и Виктория Бисерова, които са ми помогнали за втората книга, защото те така ме извадиха от дълбоката неизвестност. И Емил Андреев в частност, той беше редактора на втората ми книга, така че към тях са моите благодарности.